В студиото вече професор Янаки Стоилов, конституционалист, дългогодишен политик, бивш правосъден министър, един от създателите на настоящата конституция. Здравейте! Добър вечер! Вие сте и докладчик по делото за касиране на изборите. Да, заедно с съдия Соня Янкулова. Да, заедно с съдия Соня Янкулова. Какво означава решението да обедините в едно делата, при положение, че жалбите бяха различни и много? Едни искаха пълно касиране, други частично касиране за ново преброяване. Предметът на всички тези пет дела частично съвпада и такава каквато е практиката на съда. Когато тази материя до голяма степен е относима към едни и същи въпроси, това води до обединяване. Мисля, че това е много по-рационалния начин в тази ситуация. Различните искания, както правилно отбелязахте, защото две от тях на практика оспорват изборите в цялост, другите поставят редица въпроси, но какъв ще бъде резултата, това зависи вече от фактите, които ще бъдат установени по делото в частта, в която са поставени всички тези проблеми. Има няколко, аз ще ги нарека технически въпроси, които вълнуват всички ни, защото това е безпрецедентно с оглед на мащаба. Нали така? Повторно борене в 1777 секции, проверки само на недействителни бюлетини в други 442 секции. И каква ще е основната задача на проверителите всъщност? Да, вие правилно цитирахте тези, бих казал, огромни числа, защото когато ги съберем, това става извършване на проверка, цялостна или частична, в повече от 2200 секционни избирателни комисии, което спрямо общия брой на секциите, в които са провеждани избори на последните парламентарни избори, е 17%. Представете си, и тук наистина и организацията, и самата дейност е много сложна. Ние вече сме в комуникация с Централната избирателна комисия. Те ще осигурят в рамките на другата седмица доставянето в Конституционния съд и респективно ние трябва да приемем материалите от тези секции, като за всяка една от тях трябва да бъдат описани тези книжа, които постъпват в съда. Те трябва да бъдат разпределени. Ние ще формираме някъде около 10-12 такива експертни групи, на които са възложени задачите. Нека да ги припомня или пък да ги съобщи за тези, които не знаят. Това означава по различни признаци събраните секции, които са конкретно посочени по избирателни райони. Такива има от всички многомандатни избирателни райони в страната и от секциите, разкрити в чужбина, да се провери съответствието на подадените хартиени бюлетини, тези от машинно гласуване, и да се сравнят с вписаните в протоколите, дали има или не отклонение в резултатите. Също така да се направи съпоставяне между флашпамета на устройствата за гласуване с отразеното в протокола, да се проверя дали протоколите са съставени по предписания от закона начин, а другата задача, която се поставя, е да се провери дали бюлетините, които са вписани като недействителни, наистина са такива, и оттам нататък пък от Централната избирателна комисия ще очакваме информация, освен за споменатата логистика, информация как са били извършвани промените в избирателните комисии по редица критерии и комисиите, в които няма видеонаблюдение или видеозаснемане, те самите ще бъдат проверени, но какви са причините и в колко от секциите, в които законът е направил изключение, не е имало такова видеонаблюдение. Видеозаписите, които всички гледахме, те ще служат ли за доказателство на тези експерти, за тези експертизи? Ако някой е преправял бюлетини и ги е пуснал в чувала, и ние това сме го видяли на видеозаписа, вие това ще го вземете ли предвид? Сега трябва да се има предвид, че съгласно закона Конституционният съд работи само с писмени доказателства или доказателства, които могат по някакъв начин да бъдат отразени, включително в електронните устройства, в паметта на машините.
Но към нас имаше различни искания. Пряко или косвено, да речем, да се извърши проверка дали лицата, които са положили в избирателните списъци подписи, съответстват на техните подписи. Ние няма как да правим такива графологически проверки. Или пък някои хора да свидетелстват за това какво е ставало в секционните избирателни комисии и други подобни неща, те не могат да бъдат установени. И затова искам да кажа, че всичко това, което се отнася до проверка на бюлетините, независимо как те са подавани, информацията, която споменах с отразеното в протокола, може да се провери. Другото, но не. Има въпроси, които са от компетентността на прокуратурата. Примерно, ние не можем да засечем купените гласове, защото те са редовно подадени. Ако има такава информация, тя трябва там да бъде проверена от прокуратурата, от разследващите органи или това, което казвате. Дефектите в видеозаснемането или подобни неща, те могат да бъдат повод за проверката. Но ние няма как да използваме видеозаснемане, което да бъде наблюдавано от експертите и какво те ще установят като брой конкретни нарушения, които са се отразили. Да, защото има секции. Затова искам да обърна внимание, че голяма част от нарушенията в изборния процес, и бих казал най-съществената част, може да се установи и респективно предотврати само когато този процес бъде установен в самата изборна комисия. А нека да обърна внимание, че партиите и кандидатите имат право на застъпници, могат да присъстват наблюдатели. Знаете ли какво прави впечатление? Вие гледахте ли записи? Аз гледах записи, както всички са ги гледали. И какво видяхте? Да, аз искам да кажа, че ние ще се отнесем много сериозно и въпреки много тежката работа, която при това за ограничено време трябва да бъде извършена, тя ще бъде направена от Конституционния съд и, надявам се, от експертите, на които тази задача е възложена. Но, ако няма реален контрол върху изборния процес, част от нарушенията не могат да бъдат предотвратени, защото ако има хора, които в комисиите действат както трябва, ако партиите са загрижени за защита на своите интереси, те имат средствата, дадени от закона, да предотвратят поне голяма част от тези вече последици. Аз не твърдя, че ги няма, защото общо известно е, че недоверието в изборния процес през последните години се увеличава все повече. Само, че колкото и да е необходимо Конституционният съд да има последна дума по тези въпроси, той не може да замести всички други участници в изборния процес. Ще получим ли отговор на въпроса какво е това в секция, в която дадена партия не е имала гласове до тогава, сега, на последните избори, неколкократно в пъти е гласувано за нея? Това по някакъв косвен начин може да се установи и аз даже допускам какви са предимно тези секции, защото ако ние имаме отговор на въпроса, къде са създадени голям брой секции, които не съответстват на норматива за създаване на такива, това е един индикатор. Но съда може да установи две групи факти. Едните са тези, които се отразяват като числа в резултатите на отделните партии, доколкото има такива отклонения. И второто е да се видят някои системни нарушения, които нямат количествен израз по отношение на резултата, но които могат също да са оказали съществено влияние върху средата, в която се провеждат изборите. Второто не може пряко, освен по съвкупност, да бъде оценявано, но това, тъй като е вече разговор по същество, нека за сега да не навлизам в него. В следващата седмица се надявам да бъдат доставени всички материали, които са необходими за започване на експертизата. Ще бъде проведена среща с експертите, за да им бъде дадени указания и от съда ще бъде включена цялата вътрешна експертна и административна помощ, която е необходима с оглед на извършването на тази експертиза, срокът за която е 10 януари. Искам да обърна внимание, че това е работа при голямо натоварване, защото тук това са около 20 работни дни и всяка такава
експертна група трябва да обработи около 200 секции. Представете се нещо... Но това не означава, че на 11, 12 или 15 януари ще чуем произнасяне на Конституционния съд. Това означава, че ако наистина тази огромна работа бъде извършена в тези съкратени срокове, съда ще разполага с наличната информация вече, за да може да прави обсъждане и правни заключения по тези въпроси. А може ли да се ангажирате с някакъв срок, в който съда ще се произнесе? Ние отчитаме краткия срок, двумесечен, който предписва закона, но ако ми посочите достатъчно примери, тъй като резултати от избори продължават още да се оспорват, тъй като административните съдилища гледат спорове за законност на местните избори, които бяха повече от година, а някои от тези спорове не са приключили, да обърна внимание, че съдът за около две седмици успя да обсъди пет, част от тях огромни дела, с голям масив от информация, да се произнесе по допустимостта и да стартира процесът. Така че, ако с такива темпове работи съдебната система, ние може да сме само удовлетворени. Какви последици ще има обаче? Какво да очакваме? Ако сме, по тези въпроси предлагам да разговаряме след като вече отидем към финала на делото, тъй като не бих искал сега... Вие нали виждате колко политически решения стоят и чакат за... Да, добре, ако поставяте въпроса каква е ролята на Конституционния съд в разрешаването на редица политически спорове... Очакванията към вас са големи, превърнаха ви в политически арбитър повече отколкото може би е редно. Да, за всичко тук, ви питат. Тук има една деликатна граница, която не трябва да ни изненадва. Защото няма как пред Конституционния съд да не идват въпроси, които имат политическо значение. Въпросът обаче е дали тези въпроси имат конституционно измерение и могат ли те да бъдат решени с юридически средства. Добре, да речем въпросът, който днес беше входиран. ВСС с изтекал мандат може ли да избира главен прокурор? Искане за тълкуване. Да. И съдът ще обсъди допустимостта на това тълкователно искане. Това мога да кажа, както ще обсъди и по другите важни дела. А може ли да бъдат ограничавани, господин Стоилов, права на депутати? Ви вече ми задавате въпрос за следващото обещано питане към Конституционния съд, което даже не е поступило. Тоест, трябва да видим как са формулирани... Политиците имат и още питания относно правомощията на президента. Да, те вече са внесени. И сформирането на служебните кабинети. По тяхната допустимост също предстои дискусия, тъй като съда има една дълга практика. 6 на 6 как да се тълкува? Извинявайте, това остана големия въпрос. Точно съда има тема. Дълга и бих казал не еднаква практика по този въпрос, но само бих насочил, че последното му произнасяне във връзка с самото оспорване на промените в Конституцията дава известен отговор. Каква е разликата между 6 на 6 или 7 на 5, нали? Или някакво друго съотношение. Тоест, в единия случай съдът е приел, че тези изменения са противоконституционни или пък са в съответствие с Конституцията. В другия случай той е отклонил искането, тъй като не е могъл да приеме решение, с което да отговори еднозначно на този въпрос. Така че около това ще бъде дискусията при допустимостта. Мога да кажа, че тази година Конституционният съд е с най-много дела, както постъпили, така и вероятно, по които ще има произнасене, което показва, че в периоди на изостряне на политическата криза все повече субекти се обръщат към него, но другата причина е, че вече и съдилищата, като се започне от първоинстанционните, също могат да поставят въпроси, макар и в рамките на прилагане от тях закон. Така че наистина работата е огромна и да се надяваме, че с неголемия брой хора, които има вътре съда, говоря и като служители от специализираната администрация, ще бъдат ангажирани изцяло в тази дейност, защото това наистина е най-голямото по обем дело от гледна така, точка казах, на установяване на факти. Така казах, много безпрецедентно с оглед на мащаба. А понеже вървим към финал на разговора, няма как да не ви попитам и друго. Вие сте един от бащите на съвременната конституция. Най-възрастният да бъде председателстващ на парламента. Това изход ли е сега? Защото виждаме как се замерят един други с обиди за зависимости, сенки и така нататък.
Сега, какво имахте предвид, като може... го написахте това? Не, това, не е това не е някакво изобретение, това не, е част но... поне от нашата но парламентарна традиция. Но дава ли Конституцията изход наистина от тази политическа криза? Аз може да имам мнение, но в случая не е редно да препоръчвам на народните представители решение. Просто се замислих, че след 10-12 години на мен все повече ще започне да ми харесва това решение за най-възрастните, като най-подходящите. Пак ще ви видим в някой в листа редови депутати, като най-възрастен. Защо? Не знаеме, но както се казва, виждаме, че и в света вече, как да кажа, има голяма поляризация в политиката. Навлизат както съвсем млади хора, така и много възрастни. Стига възрастните да са запазили своя интелектуален, а до някъде и физически капацитет. Но по въпроса, според мен е по-важно да кажа друго, което да генерализираме, може би, към финала да, нашия към разговор, финала, да. Че тази неспособност на парламента да реши дори първите въпроси, от които зависи по-нататъчната му дейност, поставя големи рискове, защото бих използвал една формулировка, дори да изглежда странна. Парламента заседава без да работи. Защото заседание има, но резултат няма. Да. А във всяка човешка дейност се търси някакъв резултат. Така че колкото по-дълго той заседава без да работи, толкова повече се подлага на съмнение способността за функциониране на парламентарната демокрация и специално, не знам дали се дават сметка от гледна точка на държавата, че тази неспособност да се постигне някакво решение подлага на съмнение въобще самата парламентарна форма на управление. Нещо, което е, даже бих казал, не само лошо, но и опасно. И второто е, от гледна точка на партиите, че ако продължават по този начин, говоря цялостно, да. Нали, с всички тези зацикления, относително все още големите партии ще се смалят, а малките ще изчезнат. И какво ще бъде оттам нататък, вече остава да предполагаме. Виждаме, че в Европа се развиват процеси, т.е. нашата ситуация не е толкова уникална. Изолирана. Да. Тя си има, разбира се, своите български проекции и специфики, но това са според мен по-големите въпроси, върху които трябва да се замислят участниците в политическия процес, добре. А и всички институции в страната. Много ви благодаря, професор Янаки Стоилов. Благодаря ви.